Уважаеми зрители, вие сте с 11 епизод от 4-ти сезон на видеоподкаста Лакърди от кокпита с мен Емо Яломов. Темата на днешното издание ще бъде българското участие на регатата SSL Gold Cup. Уважаеми зрители, с нас са господин Явор Колев и Михаил Берберов, които са част от българския екипаж, който ще вземе участие в тазгодишното издание на регатата SSL Gold Cup. Здравейте! Много ме е приятно, че приехте поканата да направим това интервю и същевременно благодарим за възможността да бъдем на тази прекрасна лодка. Разкажете ни как въобще тръгна българското участие в този формат? Преди колко години беше първото издание? Здравейте, Емо! Здравейте и всички зрители на Лакърди от кокпита. Щастлив съм отново да съм част от този проект, в който разказваме интересни неща за ветроходството. Мисля, че историята на българското участие в SSL проекта е едно интересно нещо, което трябва да си сега е може би добър момент да си опресним как започна всичко. Всъщност всичко започна 2018-19 година, когато тази идея въобще започна в Швейцария. Е основана една такава неправителствена организация, чиято цел е да създаде ветроходната алтернатива на световното по футбол. Този път във ветроходството. Тоест световна купа на национални отбори по ветроходство, събрани в един голям екип. Колко държави участват на това състезание? В предходното издание завърши с 56 нации, като първи цикъл от това състезание. Доста добре като участие, доста добро покритие световно. От всички континенти имаше участници. За сегашното издание, което ще бъде второ издание на Световната купа, вече нациите са 60, като са лимитирани на 60 за момента. Тоест интересът е по-голям, но има ограничение до 60. Точно така, да. Като в резултат на повишения интерес, вече квалификациите са разделени на континентални квалификации, като има азиатски, европейски квалификации и американски такива. Кои отбори попадат в нашата квалификационна група през тази година и кога ще се проведат самите квалификации? Както казахме, отборите са повече. Европейските квалификации този път са разделени на два етапа, на две серии. Ние попадаме във втората серия от квалификации, която ще се проведе от 11 до 17 юли тази година, отново на езерото Нюшател в Швейцария. И в нашата група този път попадат някои стари познайници от предишната квалификация, сред които са Португалия и Турция. И новия участник е Гърция в нашия отбор. Така че имаме една тройка балкански държави и Португалия, с които и предния път се състезавахме. От колко души е нашия екипаж? И кой влиза в състава? Да. Отборите в SSL са, както и в футбола, печелят отбори с по-дълга скамейка, както се казва и в футбола. Тоест, отбори с повече състезатели, които да могат да вземат едни и същи позиции, да изпълняват едни и същи функции. И разширения в този смисъл състав български в момента наброява близо 20 човека. За първото издание философията беше да съберем състезатели, които са от киловото ветроходство и такива, които са нови младежи, нови хора за киловото ветроходство, които излизат от олимпийския си цикъл, т.е. от състезаването в олимпийските и детските класове. Като идеята беше всъщност да дадем възможност на младите и път на младите да се развиват и да участват на такива големи форуми, където да се срещат с големи състезатели, големи отбори. SSL Gold Cup е състезание, което представлява едно предизвикателство за българския отбор и също голяма възможност да предоставим на младите подрастващи ветроходци, особено тези, които излизат от олимпийските класове, една възможност да отворят света си за нещо по-голямо, за големите лодки, за звездите да помечтаят, което всъщност да им помогне да си поставят по-високи цели. И смятам, че това може да е развитие за подрастващите, които ще наблюдават сега този първи отбор на България тук. Fleet 1 had a clear start in race 4, with the Bulgarians taking the lead at the weather mark.
тази политика сработи добре. В момента за тези години, аз казах, нали, първото ни участие на тренировка беше през 20-та година и от тогава броя на хората, които успяваме да стигнем до тренировъчните лагери там, става все по-голяма и обогатяваме състава. Всеки път се мъчим да взимаме още хора, които до сега дори не са, нали, карали на състезание от кръга. Така че да добият представа, да се запознаят с лодката, да придобият умения на различните постове в лодката. Като цяло стратегията беше да съберем млади и перспективни състезатели ветроходци българи и да ги поставим в условия на състезаване в по-голям екипаж на по-голяма лодка. Имаме ли достатъчно време за тренировки да проведете до самите квалификации? Ами, тази година сме вече на равни начала с останалите отбори, докато за първото издание имахме късмета от самото начало да се включим в проекта и да ходим на тренировки всяка година по няколко пъти, което ни постави така в малко по-изгодна позиция за първите квалификации. Когато дойде ред за квалификациите, ние вече имахме 4 тренировки зад гърба си, а имаше отбори, които те първа се запознаваха с лодката, което беше всъщност голям плюс за всички ни. Понеже ме попита по-рано какъв е състава сега, състава в момента за предстоящи квалификации е изключително от млади състезатели. Ние старите пушките, да се каже, дадахме път на младите. Мисля, че те за последните 2-3 години направиха достатъчно добри участия в много силни състезания и то в един доста стегнат формат. В почти целият отбор се състезават заедно в различни формати, на килови лодки, в хендикапни системи, в One Design класове и имат много опит заедно, което е изключително важно. Започнахме от това те да са индивидуални състезатели, всеки за себе си да кара и сега имаме един отбор, което е чудесно. Какво ни е достигнало в предното издание да се качим на почетната стълбичка? За почетната стълбичка за нация като България е доста, доста амбициозно да се говори. Мисля, че много добре, достойно представихме българското ветроходство. Мисля, че изненадахме всички с начина, по който карахме и двата пъти, и на финалите, и на квалификациите. Никой не беше чувал, не знае къде е България, къде караме. Нали? Това, че ние тренираме на Черно море, за тях е ама то гладка вода ли е, само на езеро ли карате, нали? Едва ли не ни бъркат, може би с Унгария, които пък станаха световни шампиони, така че не е задължително големите ветроходни нации да са задължително първи на всичко. Надявам се този път да имаме по-добър краен резултат, въпреки че мисля, че достойното ни представяне първия път беше... взехме ли се някакви поуки? Разбира се, да. Разбира се, с времето всеки ветроходец всъщност с времето озрява. Нали? Има нужда от това да овладее емоциите, да овладее вълнението от това, че се намира сред звезди и кара сред звезди и срещу звезди и да види, че когато правилните неща бъдат изпълнявани в правилния ред, когато има синхрон между хората и всеки свърши работата, резултатите не закъсняват и дявола не е толкова черен. Господин Берберов, един въпрос и към вас, за да кажете, чувствате ли се достатъчно подготвен за едно такова състезание или има още какво да се желае? Винаги има още какво да се желае, въпреки часовете и изплаваните мили на вода, въпреки във всички класове, индивидуални, отборни, кило, ветроходство, шверт-боти, винаги има още какво да научиш в класове като този особено, където виждаш на това ниво участници от всякакви лодки как карат заедно с теб и срещу теб. Каква е позицията, която вземете на яхтата по време на състезания? В отборното ветроходство на киловите лодки заемам тримър, най-често тази позиция. Какво се състои вашата изява? В един екипаж всеки помага на всеки обикновено, така че се местим по лодките и помагаме, но в тази конкретна ситуация настрояваме предните ветрила. Тази има джип и джинакер. Отговарям за тях. Срещате ли подкрепа от вашите близки хора?
Да, разбира се, много силна подкрепа имам и всички помагат който с каквото може, за да се развиваме в спорта. Господин Колев, предполагам, че участието в едно такова състезание съвсем не е ефтино начинание. Има ли хора, които подпомагат идеята? Ами, за сега проектът е такъв, че не изисква кой знае колко средства за самото участие на самата регата, но изисква доста средства в фазата на подготовка, тъй като възможността да отидем да тренираме трябва да си заплатим. Всъщност Швейцария не е ефтина държава за престой и пребиваване. За щастие лодките се предоставят от организатора. Нямаме, нали, поне това като разход го нямаме, но така или иначе разходи за екипи, разходи за транспорт, за храна, за настаняване, разходи. Аз казах, че концепцията да сформираме отбор и той да се развие и да има успехи беше да тези момчета и момичета да се събират заедно в екипажи като участници в други регати. Това също струва пари. Тяхната подготовка в момента на повечето от момчета и момичета от отбора продължава почти целогодишно. Не прекъсват участията си в състезания и в тренировъчни карания в Европа и в чужбина. Така че всичко това струва доста пари. Колко часа на ден протича една тренировка? Ами, когато сме на лагер, такъв интензивен тренировъчен лагер, сме по цял ден на вода. Излизаме сутрин 9-10 и се прибираме вечер 7-8. Включено е в това, разбира се, и теоретична част, разбор предварително. След това, като сме били на вода, разглеждаме видеята, които са направени по време на каране, различни технически подробности от това как сме настройвали ветрилата, как се справили нашите противници, кое е било удачно и кое не толкова. Какви взаимодействия всъщност на лодката можем да подобрим така, че да сме по-ефективни на вода, какви грешки да не допускаме, как в някакви моменти можем да си помагаме един на друг, така че да става по-ефективно всичко. Така че има, тъй като да се съберем всички заедно за тренировка е най-трудната част. Нали, да се събере целият отбор на едно място. В екипажа, по време на гонка, по време на състезаване, участват 8 или 9 души, като общо тегло на екипажа не трябва да надвишава 720 кг. И задължително в екипажа, това е изискване напоследък в доста от ветроходните класове, трябва да има задължително и жени. При нас това никога не е било проблем, защото ние от самото начало започнахме с сериозно женско участие в екипажа, но има отбори, за които това е препятствие малко или много. Така че това е да се съберем всички заедно и да правим на точно тази лодка, на същото място, на което ще са квалификациите, тренировки, е най-ценното от всичко. Специфичното при тази регата е, че всички състезатели са на идентични лодки, т.е. SSL-47, който е модифициран модел на RC-44. Имаме ли достатъчно опит на такава лодка? Ами да, ние всъщност с това, че имахме възможност да се включим рано в проекта, имахме възможност и да ходим достатъчно много пъти на тренировка, за да разучим лодката. Ти спомена, че тя е модифицирана лодка, RC-44, както се нарича е известна в ветроходната общност. Има такъв кръг от регати, в която всъщност участват абсолютно професионални отбори. Лодката, с която ние участваме, SSL-47 е, така да се каже, опростен вариант на същата лодка. Част от системите за настройване са елиминирани, така че лодката да стане т.е. в регата да печелят уменията на екипажа да се сработва и тактическите и стратегическите познания и умения на екипажа, а не толкова техническото познаване на точно тази лодка. Тя е впечатляваща като външен вид лодката и след може би 20 на часа тренировки на нея, всеки опитен екипаж може да овладее тънкостите, с които да я кара поне наравно с останалите, така че в това отношение възможностите да са изравнени. Оптимисти ли сте за тази годишното представяне? Аз съм, да. Вярвам в младите хора. Мисля, че
Те направиха много часове заедно в много трудни регати, в които се представяха изключително добре. Имаме европейски шампион от миналата година в IRC клас. Те продължават. Вчера дори свърши едно състезание, макар и на по-малки лодки, в която половината от екипажа участва. Също много добре. Първи станаха в... При нас не е известно това Corinthian клас, т.е. класа за аматьори, хора, които не са професионалисти. И мисля, че ще зарадваме отново българската публика. Добре, благодарим ви за това интервю, пожелаваме успех и ще стискаме палци да представите подобаващо България. Благодаря. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше всичко от 11-ти епизод от 4-ти сезон на видеоподкаста Лакърди от кокпита с мен, Емо Йоломов. Не забравяйте да харесате нашата страница във Facebook, както и да се абонирате за канала ни в YouTube. Както е казал Франц Кафка, в живота всичко отминава, освен желанието да се събуждаш край морето.